Днес мой специален гост е рапърът, който показа на цяла България как се прави. Тази вечер ми гостува момчето, което превръща всяка песен в хит. Преди два дни той отбеляза своя 30 годишен юбилей, а сега го посрещаме в Папараци. Много се радвам, Криско, Папараци. Това е мега голяма новина и радост за всички твои фенки, а предполагам и фенове, защото цяла България танцува и пее той е вселенски международен хит, който направихте с Слави. Добре дошъл в Папараци. Добър вечер, да, благодаря за поканата. Тази песен, да, тя ще се превърне в народно творчество, вече с носия играят този танц. Гледам аз в твоя... Да. Пренаписаха тази годишния учебник по музика специално заради песента. Какво пише в учебника? Аз това съм го пропуснала. Пише Джан Джун. Обаче в самата песен ти не пееш Джан Джун, а казваш Джон. И аз понеже... Но вярно, казвам Джан Джун. Казваш Джон и аз го чувам Джон. И почнах и аз така да пея. И заради тебе на мен ме поправят, че не пея правилно. Сега обясни как се пее. Значи да ме изкараш мен глух в собствената ми песен. Ами така го чувам аз Джун. Това, че ти го чуваш така си е лично твой проблем. А е Джун, така ли? Джун. И какво значи Джун Маджун? Маджун, не знам какво означава, но Джан Джун е израз, който по принцип от Любо Киров го научих, понеже той го употребява постоянно и той го използва, когато нещата се случват рязко. Джан Джун, айде! И благодарение на тази песен, разбираш ли, ти се уреди с рубрика в едно предаване на BTV. Не, предаване. Класиката в жанра, шоуто на Слави. Сега да ти кажа, понеже гледах там, Слави, колко много те прекъсва, че тук да се чувстваш като свои води, няма да те прекъсвам, може да кажеш всичко. Само че аз вече влизам в ритъм и почвам аз да прекъсвам. Така ли? Как си подбираш гостите? Аз защо не съм поканена за гост? Защото ние все пак сме още на първото наше предаване с Слави. И какво това? Аз не съм достойна за първи гост. Ти знаеш ли кой е единствения гост, който Слави е внесъл на ръце в студиото си? Сега ще кажеш ти най-вероятно. Аз съм, разбира се. Добре. През 2002. Хубаво. Значи аз ще внеса на табла, примерно. На табла? Слушай Джан Джун върху тебе. Ама ожени се направо за мен, бе, вземи ме. Ти се разведе, нали? Да. Идеална партия съм. Няма проблем. Не ми трябва романтика, свещи, мещи, такива. Ти обичаш такива, романтичен ли си? Много, да. Да? Изключително романтичен човек съм. Това го казваш с ирония сега. Казвам ти го в прав текст. И кое е най-романтичното нещо, което си правил? Палил съм свеж. Ето това и аз го правя. Палил съм свеж на гробищата, но не е романтично. Да продължи ли нататък? За романтиката? Нататък. Значи не изобщо не си романтичен. Давай по сценария. И после рейтинга до небето, между другото, проверих и твой рейтинг, защото много те ядат по медии, по сайтове, че откакто ти си влязал в шоуто на Слави, си сгромолясал рейтинга. Направо до-долу е, до-долу. Не е вярно, аз понеже получавам и гледам в имейла, отворих специално и казах си, ако е така, ще го призная, нали, няма сега да лангота в ефир. Значи да увериме всички твои фенове, че рейтингът е стабилен на шоуто на Слави, когато ти си в петък в предаването, не се е сгромолясал. Тоя проект е пазен в голяма тайна, но интересно е при положение, че в клипа са заснети толкова много красиви жени, как тези жени опазиха тайната? Айде, вие добре, партньори сте, имате интерес да всичко да се пази в тайна, но тези жени как ги убедихте, че трябва да си мълчат и как ги избрахте? Ами събрахме ги преди клипа в една зала и Слави ми каза, ако не го кажеш, ще го убия. Така им каза. Не. Но щеш да е яко, ако беше така. Просто момичетата и екипа, с които работихме, им благодаря за това, че наистина пазиха в тайна, както ги помолихме. А как ги подбрахте тия момичета? Ми е много интересно, защото всичките са с огромни силиконови гърди, усни и хубави тела. Да, ами... Трудно, но ги подбрахме. Аз се чудех така, като гледам момичета, кое момиче с кого от двамата е спало, по какъв такъв интимен принцип са подбирани. И по какъв начин си ги представяш така нещата? Русата с тебе, черната с него. Защо? И после да може да ги редувате. А-а-а. Има логика, нали? Интересно. Не мога да кажа нищо по този въпрос. Не си спал с ни една от момичетата в клипа. Те са се снимали в клипа. Е, след клипа не отивате ли групово напиване, танци? И сега там може би в Америка, където нали, истинските водещи са милионери, може би там нали, така се случва, но при нас не е точно. Рап певците не спът с момичето. Аз не съм рап певец, моля ти се, не дей да ме бъркаш с... Не дей да казваш, че съм рап певец. А как? Нито изглеждам на рап певец, гледни ме, облякал ли съм се като рап певец? А как трябва да се облякал? Ми по-рапърски се обличат рапъците. Да. А ти? Такова скромно.
Бе, не е скромно. Пишете сега по вестница, че си се накичил много със злато. Не е вярно. Сега като гледам, имаш една гривна на едната ръка, на другата ръка не, това не. Гривна ли, че не е мало тук много? Това е вилица. Тук е вилица. Вилица, ето да, виж. Ама ние сме вилица. Родени един за друг, че си имаме с вилица, че аз само за ябане говоря. Ние сме идеалната двойка. Ама не знаеш, аз съм зодия телец. И аз съм зодия телец. Верно ли бе? Да. Но само, ти си обичат три неща. Да ги кажем на хората. Пари, секс и ядене. Да. Точно така. Ама виж как си пасваме. Ние просто по телепатия се намерихме. Молец. Ама днес е щастливия ни ден. Телепат и телепатка. Не дей, че това ще е промото на предаването. Нещо по-интелектуално трябваше да направим. Нещо поговорим за книгите си, да изпъкнем малко. Ей, имаме книги. Четете. Да. Не знам за твоите, но моите много хубава. Еми не ми я носиш да ми я подариш. Еми да, ами тя, защото ти ража за мина. Свърши, да. Нямам, аз наистина нямам. Имам само на чернова вкъщи. И ти сам ли я писах за общата? Да, сам си я писах. От начало до край. Да, да. Естествено имах хора за такива редакция като пунктуационни неща, защото сега не съм висшист по литература. И държа ти подчертава, че тя не е автобиографична тая книга. Тя е просто един отказ от моя живот. Последните 10 години какво ми се е случило, като някакви случки, като мои наблюдения, анализи на това, което е станало с мене и така. Връщаме се в хотелската стая на папараци, защото при Венета и Криско е вече горещо. Защо така се закачваме през цялото време? Не може ли да направим едно сериозно, интелектуално... Аз съм ударил инерцията от шоуто, разбираш ли? От шоуто на Слави. Да. Да, и така идваше е при мен. Ама ме е готино за хората. Виж, когато има автоирония, виж колко е по-свободно и хората забелязват, че ти не се правиш на голяма работа. Разбираш? Кажи някаква глупост за тебе сега. За мен? Да бе, кажи, нахрани се сама. Еми да се оплача пак, че не съм правила секс, ама много често го казвам, то вече никой не ми вярва. Ама е истина, виж. Мъка, голяма мъка е, да. Добре, добре. Мъка е. Все пак, ти как си със секса? Различно. Различни периоди. Някога добре, някога го има, понякога го няма. И опитам се да започнем сериозен разговор. Започни бе. Ама къде се въртиш към секса, към храната, към тия работи. Аз въртя към секса. Ама телеца. Ти до сега разпитваш само някакви неща. Направо чак ми става неудобно. Дори не искам да говоря такива неща. Отиде да ставаш водошоуто на Слави и вече човека не може да те познае. Не беше такъв преди. Виж, аз почнах вече да водя твоето шоу. Да, направи още малко и ти ще искаш да седнеш на стола ми. Аз съм си тези същия стол. И ти ли бруте? Почваме по параците. Ти пораминаваш, взимаш на Слави предавам, защото и такива слухове имаше. Да, да, да. Това, такъв, че е. Първо ще водиш само в петък и вече от новия сезон от септември взимаш всеки ден да водиш. Вярно да, ли е това? Да, даже Слави ще става сценари само. Само това ли? Mm-hmm. Така. Да, той ще е зад кадър. Добре, айде трети опит да почнем сериозно това предаване. Ще водиш ли шоуто от септември само ти? Да бе, да. Само ти? Моля се. А получаваш ли хонорар за работа? Много. Страшно. Значи, първо, аз плащам тока на Слави. В... Да. Къде? В студиото, всичко. Да. Защо тока? Ете, не видя ли какво писаха, че съм дал 10 000 лева? За това е за клипа обаче, не еми, за, за клипа, да еми да. После тези 10 000 обиколи света, гаджета, работи. В Монако ги води. Нора Нетко, а после снима най-отпред на клипа. А! Как попадна Нора Неткова в главно действащо лице? Ти ли реши или той? Не бе, има си режисьор за тия работа. Е, така ще кажете вие. Какво искаш да ти кажа? Не знам, момичето е в Монако, се ходи в Монако. Еми, живи здраве. Аз не съм, ама сега някой ден. И аз мога да се пром да отида. С автобуса, цак, цак. С следващата песен. А, Слави, как се съгласи да участва? Той според мен рядко приема така дуети, особено хора, които не са така близки до неговото сърце, които не са в неговата музикална компания. Да бе, ама ти откъде знаеш нашите отношения с... Може сме с Слави, сме роднини. Но да. Не сте. Не е вярно. Щеш да излезе до сега да те осинови? Ми да. Ти на 30, той на 50. Ми да, има логика, може да. Ми да. Може дори си му незаконен син. Възможно е. Виж, че аз съм висок. Учи колкото мене. Добре, сега да минем на юбилея. 30 години са един момент за равносметка в живота, нали така? Може и майката и дъщерята. Няма значение. Та, смешка не я разбрах. Та не е смешка. Ами? Житейски опит. От твоя живот? Не, по принцип, в живота. Някой ти е споделил, добре, приятел давай, твой. Давай, казвай нататък. Имаме лека изненада.
Така, моля да влязат стриптизьорките. Ще изкочи от тортата. Ето, трала! Честит ти 30 годишен юбилей. Мерси. Пожелали си? Пожелах си, да. Какво? Ей, няма ти кажа, няма с бъдни. А добре, ако се върнем да речем 10 години назад, когато си празнувал 20-я си рожден ден, какви бяха тогава мечтите? Ми пак същите. Мисля, аз още от... преди да дойда да живея в София, предчувствах, че нещо ще се промени. Нали, и нещо по-странно и по-различно нещо ще ми се случи. Не мога ти кажа защо и как съм си го мислил, но така беше. И от самият, от малък съм бил борбена личност. Искал съм да постигна нещо сам. Нали, затова и винаги съм държал да не... майка и баща да не ми помагат финансово. Искам сам да си постигна това, което съм направил. И така че тогава най-вероятно съм си пожелал нещо подобно. Успех в живота. Да, възможно съм си пожелал и някой лев отгоре. Нали, защото... Нормално като телец, сателците, да. За какво друго да мислиме? Да, и нещо за хапване, нали? А вярваш ли си? Вярващ съм, да, да, вярващ съм. Мислиш, да. Че има... има един параклис, който е близо до вкъщи и доста често, когато имам време, хора паля по една свеж. Тук в София ли при родителите? В София, да. Кой е този параклис? Кое? Да ти пусна локация ли? Еми, искам и аз да го поставя, аз много посещавам църкви, така, манастири, не, вярващ този, съм. Този не може, не. Тая ли? Тая, да. Защо? Аз съм си го построил сам. Това за първи път чувам, че Криско е построил параклис. Освен Благо Георгиев, сега ти си втори дете е построил параклис. Това е мисловно в главата си, разбираш. Аха. Много разнищваш нещата, разбираш, много детайли влизаш. Ти сега анализ на мен ли ще ми правиш? Какво ти правя? Ти какъв анализ на мен ще ми правиш? Натоварваш ме леко с това, че чоплиш във въпрос. В смисъл, задай си въпроса, да ти отговоря и продължи нататък. Къде е то параклис? Ясен въпрос. Кой е? Как отговор, няма да ти кажа. Свети Илия, пророк Илия, кой е тоя параклис? Защо те интересува? Интересува ме, има различни параклиси. Защо? За да отида и аз, ето казах ти трети път. Аз ти обяснявам за шести път, няма ти кажа и няма да отидеш тоя параклис. Давай нататък. За финал на срещата ми с Криско запазих най-любопитните въпроси. Ето кои са те. Милионер ли си? В коя държава? Защото... не уточняя по сценарий, да. Скажа караме по сценарий, значи, в... милионер добре, ли си? В Индонезия, да, в Индонезия 100% съм милионер, защото там 100 лева са около 1 милион рупи. Има ли завист в гилдията? Предполагам, възможно е. Ти усещал ли си към твоето творчество? Към моето творчество ли? Ами, може би се е случило, да, но аз смятам, че това до някаква степен е нормално. Конкуренцията в отношение си, да речем, е с рапъра 100 кила? В никакви отношения не сме. Аз не смятам, че аз лично не приемам хората, артистите, дори като конкуренция. Не... за мен музиката не е състезание. За мен музиката е начин на изразяване и всеки го прави по своя начин. Какво би направил за пари? Ми, аз ходя на участия за пари. А какво не би направил за пари? Ми, нещо, което смятам, че не е достойно. Ти какво не би направил за пари? Секс за пари. Ми, аз не бих правил секс за пари. Нето. Имаме вече консенсус, продължаваме да си приличаме. А вярно ли е, че в началото, когато идваш да живееш в София, си живял в една квартира с Любо Киров и с Миро? What? Не. Не, аз дори аз много по-нататък съм се запознал и с един, и с другия. Живея в студентски град. Блок 10-316 стая. Много мизерен блок. Трудни години. Ами да, това бяха може би най-трудните ми години, когато се преместих в, от Гаврово в София. Тогава беше наистина доста трудно, понеже никой не познавах, самия град не го познавах и ще исках да се намеря бързо работа, мога да се така малко се стъпя на краката. С какви пари разполагаш тогава? Ми с никакви. Но аз си намерих работа на третия ден, започнах да работя като диджей. Така че веднага се оправих. Помниш ли първата заплата, колко ти беше като диджей? Ми, даваха ми 20 лева вечер. Сега, примерно 4 дена в седмицата, да сметни си го. 80 лева. Сега, какво би посъветвал хората, които в момента те гледат от студентския град? Трябва да се бачка. В смисъл, човек трябва да има наистина мечти, които да следва. И аз съм убеден, че всяка една реална мечта е изпълнима. Аз бих казала, ако тези млади хора са ни гледат, че е трудно, но не е невъзможно човек да успее със собствените си качества и
всички, които ни гледат в момента, искат да имат, да речем, твоята или моята кариера. Да, началото е много трудно, когато човек живее достойно и честно, в някакъв момент успява в живота и не бива да се отказва. Това бих казала аз. Със сигурност човек не трябва да се отказва, защото всичко е достижимо, ако мали, е реално това, което искаш да направиш. А от другите музиканти с кой си близък приятел? Ами, много близка ми е Мария Илиева. Сега наскоро ходих да видя нейното момченце, което наскоро тя роди и така, тя е много готин човек. Занеса и подарък. Занесох. Какъв? То, ами, нали знаеш, че то са пъхат пари под там завивката. Ами пари. Пари, добре. С друга някоя певица бил ли си близък? Ами, да. Например, коя? Например, до Мария Илиева мога ти кажа, нататък вече... Ти може да не ми кажеш, но в книгата си написал за една... За коя? Дама от музикалната... Не кажи, библия. За коя? Елица Настунджи. Да, така е, да. Че сте били гаджета. Да, имали сме такива подобни отношения, но това е много... По времето, дълно. Когато тя била с Настунджи или не? Ами, предполагам, че не. Не сте имали паралелна връзка? Не си я отнел ти от него? Не. Много подробности се звана. Такава съм аз, такава е, така се прави рейтинг. Взимай опит от мене, да знаеш как да правиш рейтинг. А, не е така, рейтинг аз по друг начин мога правя. Как го правиш ти рейтинг? И ми гледай как се прави. То само с гледане не става. Така ли? Да. Какво друго трябва? Ако е само с гледане, ще останем на тия чупки. Нали? Те не са малко, имат 20 милиона гледания за доста малко време. Толкова ли станаха? 20 милиона. Браво на тебе! Желая ти успех да удвоиш рекорда на тия 20 милиона гледания със следващата песен и да имаш успех в рубриката в шоуто на Слави. Много ти благодаря. Пожелавам ти и аз успех за напред. Във всички начинания си фаниш още един свестен мъж. Нали се с теб шахме да си ходим или ти вече се отказа? Вижте, аз съм взет, не мога така... Приключихме вече. Да, бе, аз знам. Можеш да...